Камък, светлина и дъхът на един свят, който още не знаех, че ще загубя. Когато бях дете, вярвах, че дворецът на царевец е жив. Не просто крепост или подредени камъни, а същество. Огромно, древно, дишащо. Като хала, която пази сърцето на царството. Хала, която денем разперваше криле да го пази от жаркото лятно слънце, а нощем събираше крилете си и покриваше крепостта, за да я пази от нощния студ. Камъните му бяха като кожа, студена сутрин, топла вечер. Коридорите като артерии, по които пулсираше животът на България, а залите като сърца, които туптяха в ритъма на събитията. Сутрин, когато слънцето се издигаше над хълма, светлината се разливаше по стените като разтопен мед. Колко пъти прокарвах ръка с надеждата да пипна и вкуся този златен мед. Златото не беше студено като монета. Беше топло, живо, дишащо. Стоях на терасата и гледах как лъчите се плъзгат по камъка, как проникват в прозорците, как се стичат по пода като светла вода. В онези мигове светът изглеждаше прост, подреден, красив, като обещание, което никой не би дръзнал да наруши. Дворецът имаше свой аромат. Не един, а цяла тъкан от миризми, вплетени като нишки в килим. Мирисът на восък от свещите се смесваше с тамяна, който се просмукваше в камъка и оставаше там, като спомен от молитви. Старото дърво миришеше на смола, на години, на ръце, които са го докосвали. Кожата на стражите, загоряла от месеци бран, носеше мириса на път, на пот, на битки. Металът на мечовете имаше своя студена острота, която се срещаше с топлия дъх на прясно изваден хляб от пеща. Горските билки, мащерка, вратига, жълт кантерион, сушаха въздуха с горчивата си сладост. Още помня ароматния чай, който майка ми даваше в студените зимни дни. А от конюшните идваше тежкият земен мирис на конска пот и слама. Всичко това се издигаше нагоре, смесваше се с дима от огнищата и се превръщаше в мириса на моя дом. Звуците се вплитаха в тези миризми така естествено, сякаш дворецът дишаше с тях. Първо долавях стъпките на стражите. Равни, тежки, сигурни. Те не просто отекваха по камъка, те го събуждаха. След това идваше звънът на метал, онзи кратък и ясен звук, когато меч докосваше щит. Той се разливаше по коридорите като искра. Сякаш огънят отговаряше на метала, сякаш двамата разговаряха на свой древен език. Шепотът на слугите се плъзгаше по камъка като хладен полъх. Техният шепот се смесваше с мириса на билки, които жените сушаха по прозорците. Скърцането на тежките дъбови врати беше друг вид музика. Дълбока, протяжна, като стом на стар великан. Този звук винаги ме караше да настръхвам, защото ми напомняше, че дворецът е стар, много по-стар от мен. От подножието на хълма долиташе тъпият удар на ковашкия чук, ритмичен, упорит, като сърцебиене на земята. Лаят на кучетата се преплиташе с писъка на орлите, които кръжаха високо над крепостта. Кучетата пазеха земята, орлите пазеха небето. И аз се чувствах в центъра на този свят. А янтра? Янтра беше вечната песен. Нейният шум, дълбок, неуморен, понякога гневен, понякога нежен, се блъскаше в скалите долу и се изкачваше нагоре като дъх на самата земя. Всичко това не беше шум, не беше хаос, беше музика, тъкан от звуци и миризми, която се разгръщаше около мен като плащ и ме прегръщаше нежно, като майчина ласка. Понякога, когато се събуждах през нощта, лежах неподвижно и слушах тази музика. Луната даваше светлинка в стаята ми. Лежах, слушах и гледах. После неусетно сънят ме поваляше и се потапях в мириса, шума и душата на крепостта. И ми се струваше, че дворецът ми говори, че ми разказва истории, които само аз можех да чуя, че ме пази, че ме познава, че ме е избрал. Дворецът беше пълен с хора – боляри, стражи, монаси и над всички – моите родители – Анна Команката
и Калоян. Казват, че първата им среща не била в дворец, а под открито небе, на границата между гората и степта. Там, където вятърът носи мириса и на двете земи. Калоян пристигнал не като цар, а като мъж, който отива да види бъдещето си. Анна го чакала на хълм, заобиколена от кумански конници. Косата й се развявала като черно знаме, а очите й блестели като стомана на слънце. Когато се приближил, тя не се поклонила. «Ти си Калоян», казала тя. Гласът й бил спокоен, но твърд. Брат на Асен и Петър, владетел на Търново. Човек, който не се прекланя пред никого. «А ти си Анна», отвърнал той, дъщеря на степта. Жена, която не се страхува от царе. Тя се усмихнала леко, не като жена, а като воин, който признава силата на другия. Казват, че в този миг Калоян разбрал, че тя няма да бъде просто негова царица, ще бъде неговата буря, неговата опора, неговият равен. Бракът им беше повече от съюз, беше съдба. Сключен около 1199 година, той свърза два народа. Донесе мир, донесе войска, донесе бъдеще. И донесе мен. Но дори в онези светли години имаше сенки. Понякога виждах болярите да шепнат. Понякога майка ми стоеше дълго на терасата, гледайки към пътя за Солун, сякаш очакваше нещо. А понякога баща ми се връщаше от поход, уморен, мълчалив, с очи, които бяха видели твърде много. Една вечер чух баща ми да говори с един от болярите. «Солун», прошепна боляринът, «там се готви нещо». «Знам», отвърна баща ми. «И той идва към нас». След тези думи настъпи тишина. Тежка, плътна, като мъгла преди буря. Дори огънят в огнището сякаш пригасна. Не разбирах значението им, но усещах тежестта им. Тя влезе в коридорите като студ, който не можеш да изтръгнеш от костите си. Дворецът сякаш потръпна, едва доловимо, като живо същество, което усеща приближаваща опасност. Вятърът се вдигна внезапно и удари в прозорците. Янтра долу зашумя по-силно, сякаш реката също знаеше нещо. Тогава за първи път почувствах, че царевец може да бъде не само дом, но и крепост. Място, което трябва да се брани. И че светът, който познавах, започва да се пропуква. А аз още вярвах, че всичко ще бъде наред. Но дворецът вече знаеше истината. И в онази вечер ми се стори, че диша по-бързо.